след седмица света ще благодари на безвъзмездните кръводарители. Кръвта е символ на състрадателност и живот, а нуждите от нея са все по-големи. На фона на хроничния недостиг на кръводарители, все повече военнослужащи осъзнават хуманния акт и се включват в акциите, организирани във военните формирования. Дарителството е дълбоко личен избор, така че е важно всеки да намери кауза, в която искрено вярва. Ако приемем за верни думите, че всяка добрина е дарителство, а истинското богатство на човек се измерва с доброто, което прави за света и другите, то да даде живот е може би най-заслужаващата си кауза. Всяко едно дарение на кръв, това е спасяване на човешки живот най-малкото. А другото е... Всеки един човек би трябвало да го направи това нещо, защото винаги има нужда. Кръводаряването е сравнително чужд и неразпространен акт на хуманност в българското общество. Организираните акции рядко са съпроводени от масов интерес. Затова е може би странно да видиш опашки от желаещи да дарят кръв. По убеждение, не по заповед, нищо че става дума за хора в униформа. Ако може да помогна по този начин на някой човек в дадена ситуация, общо взето това е причината. Правя го всяка година по желание за хората, които имат нужда. Декември месец тази година ще се навършат 25 години, откакто е създаден Военния кръвен център. Аз много се надявам тази година да бъде най-добра от към брой кръводарители. Има достатъчно брой военнослужащи, които искат да дарят кръв и даряват кръв, за да помогнат на пациенти от лекуващи се във Военно-медицинска академия. Преди 25 години стартирахме така плахо по отношение на кръводаряването. Към днешна дата мога да се похваля, че работиме много добре. И искам да благодаря на всички тези кръводарители от българската армия, които доброволно и безвъзмездно даряват кръв. Кръводаряването по линия на армията изглежда лесно, но преди десетина години с преминаването към професионална армия се получава срив. Доколкото си спомням, армията стана професионална 2007 година. Трябва да ви кажа, че тогава преживяхме един изключително труден момент с кръводаряването във военните формирования. Известно се получи страхотен срив. Отивахме в поделение, където имаше по 300-400 човека, даряваха по 2-3. И тогава се дава сметка, че нещо трябва да се направи. На няколко пъти направихме служебно събиране с колегите от военните формирования и си поговорихме така по тези въпроси, какво трябва да се направи. Започнахме да работим и лека по лека нещата станаха. Съживяването на кръводаряването във формированията е дълъг и сложен процес, но той вече дава своите плодове. В момента има части, в които на ден даряват по 130-140 човека. Какво е предизвикателство да организираш такава голяма акция? В самия ден на кръводаряване аз съм спокоен, защото разполагам се с екип от изключителни професионалисти. Така че колкото и хора да дадат, и 150-200 човека, ние ще ги вземем и най-важното е, ще направим така те да се чувстват добре по време и след кръводаряване. Нещо, което е изключително важно, те отново да се върнат и да дарят кръв. Как ги мотивирате? Аз пък ви казвам, с много работа. С много работа в деня на кръводаряването, с самото наше присъствие, с отношението към тях, към техните проблеми, към това, което ги интересува, дали ги е страх от самото кръводаряване, да им обясним, че няма никаква опасност за техното здравословно състояние. Всичко това просто спомага, за да ги мотивираме за следващ път. Кръводарителските акции във военните формирования са два пъти годишно – пролет и есен. Всъщност всичко започва в края на всяка година, когато излиза съвместна заповед на началника на Военно-медицинска академия с командирите на видовете въоръжени сили, където се посочват военните формирования и в кой период ще се извършат кръводарявания в тях. Всъщност, за да има
достатъчно кръводарители се изисква преди това да се положи изключително много труд, работа във ваните, формирование с кандидат кръводарителите, за да могат те в деня Хикс да бъдат убедени, че трябва да отидат и да дарят кръв, за да спасят човешки живот. А в деня Хикс в 8:30 часа акцията започва. Мобилните екипи на Центъра по трансфузионна хематология включват най-добре обучените лекари и медицински сестри. Така се гарантира спокойното съществяване на кръводаряването. Кръводаряването протича последния начин. Най-напред дарителите попълва декларации за информирано съгласие. Ето това са тия декларации. Стандартна бланка. Те си попълват днешна дата, датата на кръводаряване, ЕГН-то, имената. Отзад има анкета, въпросник. Попълват това нещо и долу и информативни такива. Малка информация, какво е количеството, какви са рисковете на кръводаряване, защото има такива. И като са съгласни с това нещо, долу в дясно се подписват. След като си попълнили тая декларация, минават тук при нас, където се извършва регистрация, проверка на хемоглобин, кръвна група, измерване на кръвно налягане. Попълват се документите и с оформените вече документи отиват в другото помещение, където реално се извършва кръводаряването от екипа от сестри. Изисквате ли от дарителите, които са в поделенията, да ви информират, ако са прекарали някакви заболявания? Имате ли координация с лекарите в поделенията? Изобщо предварително нещо искате ли от тях или просто те даряват и после установяват, ако случайно има някакъв проблем с кръвта? По принцип има такова правило, че те трябва да съобщават, ако са прекарали някакво заболяване. Освен това, ето тук в анкетата това нещо го пише изрично. Ето, пише, боледували сте от малария, жълтеница, имате ли алергии и въобще заболявания, които са противопоказни. И те с подписа си декларират, че са здрави, че не боледуват от такива заболявания. Отделно виждате, че от няколко месеца ние вече имаме система за регистрация. Тая система позволява, ако дарител, който е дарил и е бил положителен на нещо, да бъде блокиран. Тоест, ако е бил заразен и сега дойде и по ЕГН-то се регистрира, той излиза с червено, че е положителен на някаква трансмисивна инфекция от тия четирите и ние го виждаме. И по този начин той не дарява. Ние го отстраняваме, а вече медицинската служба на поделението го насочва за по-нататъчно. Тоест, целта на това нещо е да не се взима кръв, която реално е заразена и негодна, която ще се вземе и ще се бракува. Изискванията към здравословното състояние на кръводарителите не се различават за армията. Нищо, че тук служат млади, здрави хора, които ежегодно минават сериозни медицински прегледи за годност за военна служба. Трябва да са пълнолетни, да не са по-възрастни от 65 години за мъжете и 60 години за жените. Тук няма такива възрастни, но примерно може да има цивилни, които да отговарят на тия години, да нямат хронични заболявания, за които да пият ежедневно и непрекъснато медикаменти. Тоест хронично заболяване, примерно артериалната хипертония, която се пие всеки ден, или да са оперирани от някакво злокачествено заболяване. Въобще да са здрави в момента, да нямат остро заболяване, някаква вирусна инфекция или висока температура, за което да са пили заболяване, да са закусили, задължително закусват и да са починали, да са се наспали, общо взето да не са от някъде дошли цяла нощ били наряд, примерно, и да дойдат тук, защото има риск от, ето то си ги пише, от колапс, да му стане лошо, да му прилушава. Имали сме такива случаи, дори и здрави хора им прилушава, защото виждате, последните идват вече към 1:30, яли са сутринта, гладни са вече, стоят прави. И така, случва се такова нещо, но ние си имаме методи, възстановяваме ги. Едно кръводаряване продължава 10 минути. Едновременно по 4 донори даряват кръв. След като дари дарителя, полежава малко, изправя се бавно,
седи малко известно време и си взима заверената бележка, пакет, който се дава на всеки дарител, той е стандартен и с това нещо си отива. С бележката отиват природните командири и там вече получават регламентираните от Закона за отбраната 3 дни, които включват деня на кръводаряването и още 2 дена. Но за сухопътните войски има една заповед, понеже те са най-много в българската армия, която им дава възможност да получат още 2 допълнителни дни с цел да се стимулира желанието за кръводаряване, така че те получават 5 дена. Деня плюс още 4. И тия дни те си ги ползват за почивка, те са допълнителни към отпуската. Не отпуската е това, което мотивира военнослужащите да даряват кръв. Повечето от тях са били на задгранични мисии и са се сблъсквали с тежки случаи. Отделно преминават и военно-медицинска подготовка в частите, където им обясняват важността на кръводаряването. Трябва да знаете, че при едно голямо нараняване, за кратко време говорим голямо нараняване на кръвоносен съд, на голям кръвоносен съд като артерия, тогава за много кратко време се изразходва много голямо количество кръв. Се загубва по-точно. И в този случай, ако няма нужната кръв този човек, значи за него ситуацията е пагубна. Затова с едно такова кръводаряване на всеки примерно 6 месеца, което е нормалното време за даряване на кръв, е хубаво да се дава, защото в този случай си помага на човек в нужда. Това ги кара да се връщат и пак и пак. Някои даже не помнят бройката на участие в подобни акции. И ако за донорите кръводаряването приключва за минути, за екипите на кръвния център работата продължава дълго след това. Това, което прави колегата на място, е да подготви кръвта, както и приемно-предавателните протоколи, сателитите и сателитните вакутейни за изследване в лабораториите за кръвни групи, антиретронните тела и трансмисивни инфекции, да съобщи бройката кръводарители и да съобщи кога е потеглял всъщност колата и кога да я очакваме. Максимално бързо е идеята да се приближи да се транспортира кръвта до кръвния център, за да може да се стартира процеса по отделяне на кръвните съставки. В момента знаем, че компонентната терапия е най-добра за пациента и най-рационално се използват по този начин кръвните компоненти. След като пристигне кръвта в кръвния център, се сверяват приемно-предавателни протоколи, сателити, саковете с кръвта, дали са транспортирани, както се изисква по стандарт и започва процесът по преработка на кръвта и кръвните компоненти. Не се прилива вече на болни цяла кръв, такава каквато е тука, а тя се обработва и се центрофугира и се получава плазма, един биопродукт плазма и еритроцитна маса, което хората наричат кръв, но това е еритроцитна маса, т.е. от един дарител се получават 2 биопродукта. За колко време трябва да бъде транспортирана кръвта? Колко време имате вие от момента на взимане на кръв, от дарителската акция до пристигането в кръвен център, когато тя да започне да се обработва? При тази температура, при която се транспортира на подходящи плата, така че да се охлади кръвта, до 18 часа тя бива преработена, за да се получат качествени съставки. Успоредно с обработката на кръвта започва изследването и за трансмисивни инфекции – хепатит Б, С, спин и сифилис. Няма никакъв шанс от Центъра по трансфузионна хематология да излезе непроверена кръв. Апарата, който е за изследване на кръвни групи и антиретронните тела, всъщност ние разполагаме с дублираща апаратура. Един апарат може да се зарежда постоянно и може да поеме цялото количество кръв, което се вземе, което цитирахте вие. Имаме и втори дублиращ апарат, който работи сателитно, така че няма никакъв проблем да поемеме по-голямо количество кръв, ако има нужда. Апарата за трансмисивни инфекции, неговия капацитет е 90 проби на еднократно пускане, в денонощие може и 2 пъти да се пусне. Колегите, имаме подготвени екипи да направим това.
За колко време стават тези изследвания? Изследването за трансмисивни инфекции включва 4-те инфекции за около 4 часа. Докато за кръвни групи зависи от бройката 2-3 часа максимум. Тоест в рамките на едно денонощие вие можете да обработите кръвта, можете да изследвате и тя вече да стане годна за използване от вашите колеги в клиниките. Сигурността и качеството на кръвта и кръвните биопродукти е от ключово значение. Едно от основните притеснения на хората е за собствената сигурност. Да не се заразят от инфекции, да не се влуши качеството на собствената им кръв. Имат ли основания за подобно притеснение? Да, споделяли са ми такива притеснения. В такъв случай аз им обяснявам, показвам в залата за кръводаряване, показваме, че използваме еднократни сетове и за манипулациите, и за взимането на кръвта, така че тези притеснения отпадат. Гарантирането на лечението на българските граждани с безопасни и качествени кръвни продукти и повишаването на сигурността доведе до промяна на медицинския стандарт по трансфузионна хематология. Основна наша задача е да има сигурност и за кръводарителите, и за пациентите. Точно поради тази причина ние трябваше да преработим стандарта по трансфузионна хематология и да се съобразим с новите европейски изисквания. Мисля, че се получи добър вариант на стандарта, с който действително се повишава сигурността и качеството на биопродуктите в нашата държава. Кръвта и кръвните биопродукти се съхраняват при определени температурни режими. Еритроцитните концентрати са за срок на годност от 42 дни. Прясно замръзената плазма е със срок 6 месеца. През това време те са на разположение за нуждите на Военно-медицинска академия. Един голям конгломерат от болниците ви, особено тази болница голяма, има особено големи нужди от кръв. Колко са ви нуждите от кръв? Може би допреди 4-5 години, ако имахме около 4000 кръводарители годишно, ние си казахме, че се справяме добре. Сега 6000 не стигат. Разликата е огромна. В вашите, както вие ги наричате, периферни болници, извършват ли се такива акции? Изобщо там има ли някакви кръвни центрове, макар и в много по-малък обем, отколкото е това тук? Не, в Военен кръвен център в България един единствен тук в София. Разбира се, когато има необходимост, ние помагаме и ще помагаме на периферните болници, но те основно разчитат на районните центрове по трансфузионна хематология, с които случват договор за кръв и кръвни биопродукти. Но се е случвало в годините многократно да помагаме на нашите периферни болници, както и на редица други цивилни болници, когато те са имали необходимост и ние сме могли да помогнем. Случва ли се да организирате извънредни акции за кръводарява? Да. Аз поне се сещам за 10 такива извънредни кръводарява. Даже веднъж си спомня, че дойдоха с автобуси от военното формирование в Плевен около 150 човека. И тук беше изключително трудно и отговорно едномоментно да ги вземем тези хора. След това се е случило с полицаи да работим извънредно, когато техни колеги са се нуждаели от кръвопреливане. Случаите са многократни при всичките тези 25 години. Действително, по-голямата част от кръводаряванията са от така наречените фамилни донори. Хора, чието близки имат нужда от операция или кръвопреливане. Доброволните кръводарявания у нас продължават да са около 25%, въпреки че броят им от година на година се увеличава. На последните няколко години се забелязва една положителна тенденция, която ме радва. Много са младите хора, които така като са навършили 18 години, идват да дарят кръв тук при нас и след това се връщат отново да дарят. Това е една положителна тенденция и се надявам те да продължи в годините. И колкото и да звучи банално, добрата тенденция е резултат от всекидневен труд от страна на екипа на центъра, допълва професор Попов. Защото работата с доброволните кръводарители започва от кабинета за освидетелстване на човека, който дарява кръв, присъствието на лекаря и на лаборанта. За мен най-важното е да ги предразположиш, да бъдеш позитивен, да разбереш
техните притеснения. В случай, че става въпрос за близък, обикновено хората са доста притеснени. Важното е да им се обясни как точно протича акта на кръводаряване, какъв е кръвта, какъв е пътя на кръвта, за да стигне тя до пациента. Да обясниш на тези хора, че ние имаме налични количества преработена и качествена кръв и кръвни съставки, с които да осигурим веднага техния близък и те да са спокойни, че в това време, в което те даряват, вече техния близък е получил необходимите кръвни съставки. От какво най-много се притесняват кръводарителите? Какво ви споделят? Какво ви питат? Общо взето най-много се притесняват за близките, за които даряват. Има и много млади хора, които идват за първи път да даряват. Общо взето по големи празници или пък по призив във Фейсбук, сега вече е актуална тази мрежа, се организират на групички, идват заедно да даряват, питат дали ще има проблеми, дали ще им стане лошо, какви са условията да дарят. И когато са позитивно настроени самите дарители и ги посрещнеш и им обясниш ползите от даряването, когато ги мотивираш и знаят за какъв пациент става въпрос, тъй като имаме много пациенти, които се нуждаят от даряване. Това са хематологични болни, онкологични болни, които всеки месец се нуждаят от някаква кръвна съставка. Когато обясниш на тези хора, че кръвта идва от дарител и е необходимо да дойде дарител, тя не се произвежда и не може да се поръча, трябва да дойде жив човек, за да имаме необходимата кръвна съставка, кръводаряването обикновено преминава спокойно и тези хора са мотивирани да дойдат отново да дарят тук на място. От година на година нуждите от кръв се увеличават. Обемите на операциите са по-големи. Тежкоболните пациенти, които в миналото имаха малка преживяемост, сега вече са хронично болни и периодично се нуждаят от кръв. Понеже общо населението на страната намалява и като цяло младото население, което може да кръводарява, т.е. да са здрави, намалява и намаляват и кръводарителите. А количествата се увеличават, необходимостта от кръв се увеличава и от тук се получава един недостиг, хроничен, който в определени моменти е по-силен. Обикновено това става летните месеци, есента. Тогава се чува, че има необходимост от всякакви кръвни групи за кръводаряване. Отделно има случаи на редките кръвни групи, които са отрицателните. Като се яви такъв спешен случай, катастрофа или тежка операция, тогава пак се дават такива призиви, защото ние може да имаме необходимо количество, но от тая рядка кръвна група да нямаме. Хората не желаят да даряват кръв по ред причини. Просто не им се занимава, не вярват на здравната система или просто не подозират, че недостигът на кръв е постоянен и че лично тяхната помощ е нужна. Необходима е постоянна кампания, насочена основно към младите, защото те са основните потенциални кръводарители. Трябва да се работи с учениците. Червения кръст трябва да влезе в училищата и да проведе една просветна дейност по отношение на кръводаряването. Разбира се, ние можем да помагаме там, само че ние сме професионалистите, които трябва да си свършим работата с кръводарителите. Ако започне да се работи с младите хора, те ще направят така, като навършат 18 години да отидат и да дарят кръв. Ако след като е навършил 18 години, въобще не му е ясно за какво става въпрос, на него ще му се наложи да отиде да дари кръв, когато негов близък се нуждае. И тогава вече сме закъсняли. Искаме се да направим така, че да не закъсняваме във времето с тези млади хора. Скоро, на 14 юни, за поредна година ще бъде отбелязан Деня на доброволния кръводарител. И тогава някои институции ще се отчетат. А лекарите от центровете по трансфузионна хематология отново ще замълчат, че са единствените специалисти, при които доктор ходи при здрав човек да се моли. Не за себе си, за чуждия живот. И се надяват да има повече такива хора. Чувахме и да, изобщо нямам проблем. Един път годината за мен лично не е никакъв проблем. Ако могат да помогнат, нека го направят. Няма нищо страшно това нещо. Нито ще умреш, където се вика, нито
Няма последствия, даже доколкото знам, е хубаво да се дарява през определен период. По този начин се прочиства и самата кръв. Първо аз го правя, защото всяка година давам и знам, че за мен е по-полезно да се изчисти кръвта. И има хора, където се нуждаят повече от 450 грама, не мога да ме объркат. Кръводаряването е най-сигурният начин за укрепване на имунната система. И правейки го, помагаме на човек в истинска беда и не на последно място на себе си. Така че посъветвайте се с личния си лекар и направете ценен подарък. За нуждаещия се, за бебето, за майката, за бащата, за бабата, за дядото, за брата, за колегата, за съседа. Защото нуждата от доброволно дарена кръв няма ваканция, а човечността няма цена. Гледайте ни отново и следващата седмица, в четвъртък от 18 часа. Довиждане!